пред тренировъчен ритуал за по-продуктивна тренировка. Това са нещата, които трябва да правим, за да може да направим една добра тренировка, особено ако ни очакват тежки пиари. Тук искам да кажа, че ще споделя нещата, които аз лично предпочитам да правя, които смятам, че на вас също биха ви били от полза. Така че, нека започнем. Първото нещо е, че вие задължително трябва да сте планирали тренировката си. Тук не говоря за хората, които имат предварително начертана програма и имат план конкретен за тренировката. Тук говоря за тези хора, които аз наричам дрифтери, за тези от вас, които не знаят какво е дрифтер, не са чели книгата на Наполеон Хил «Как да надхитриш дявола», ще кажа, че дрифтери са хората, които се носят по течението. Както има хора, които се носят по течението в живота, така има и хора, които се носят по течението в фитнеса. Като ако трябва да опиша как би процедирал един дрифтер с тренировките, то било последния начин. Този човек няма абсолютно никаква представа какви тежести ще вдига по време на тренировката, няма си представа дори какви упражнения. По дяволите един такъв човек не знае дали въобще ще прави крака, ръце, гърди. Той няма абсолютно никаква цел поставена пред него, не знае какво ще прави. Общо той си съчинява какво ще тренира по пътя към тренировката или още по-лошо в случая, в който той вече е в залата и загрява. И докато загрява се казва с човека, с когото тренира: «Ой, братле, днеска ръце ли ще прави или ще правим гърди, какво ще правим днеска?» «Брат, дай днеска да позгъваме малко за бицепс». Не, това няма как да си го позволите, ако искате да направите една качествена тренировка. Вие трябва да имате предварително начертан план за предпочитане още от предния ден. Трябва да си напишете целите за утрешната тренировка или поне в началото на деня. За предпочитане най-добре е да имате цели, които са заложени още от преди няколко седмици и да речем да имате цели за месеци напред. Съответно, за да можете тези цели за месеци напред да ги разбиете на по-малки цели, на по-малки майлстоунове и съответно, за да може всяка една тренировка да бъде един вид като стъпка за постигането на тази по-далечна и по-голяма цел. Друго нещо, което е всъщност обвързано с това, че вашата тренировка трябва да има предварително зададени цели, е визуализацията. Като особено ако вие сте по-напреднали и особено ако вдигате по-сериозни тежести или по-скоро ви предстои да вдигате по-сериозни тежести, хубаво е вие да знаете поне в същия ден каква тежест ви очаква да изпитате на гърба си, ако да речем в тикляката. Се използвам този клек като пример. Но трябва да знаете какво ви очаква, за да можете да визуализирате как ще изглежда штангата. Пак да кажа, особено ако ще вдигате по-големи тежести. Вие трябва в своята си глава да си представите дори конкретните тежести, които ще сте наредили на штангата. Да речем, ако ще клякате с 170 кг, дали ще сложите 3,25 на страна или пък ще сложите, да речем, 3,20 по една десятка на страна и по една петица на страна. И ще сложите 3,20 и една 15 на страна. Или пък ще сложите някакви по-леки бъмпър дискове, за да може штангата да изглежда по-голяма и съответно това да е нещо, което да ви мотивира. Общо след тук идеята е да визуализирате това, което ви очаква в залата, за да може един вид това да е в съзнанието ви и да може то да ви тегли. Защото вие, когато ходите в залата, ходите да тренирате в залата, вие трябва да имате желание за това да вдигнете тежестта. И визуализацията супер много помага за това как... За това колко мотивирани са, какво желание ще ходите в залата, защото има нещо магическо в това да знаете, че примерно ще вдигате днеска 4 диска на страна на клека. Примерно казвам. Така че предварително начертани цели и съответно визуализация на това как ще изглежда тежестта. Следващото много важно нещо е храната. Не можем да ходим да тренираме на празен стомах, който каквото я ви казва за intermittent fasting и така нататък, винаги е по-добре да имате глюкоза в тялото си и разбира се да имате някаква порция белтъчини, може би по-малко мазни, въпреки че за
Предпочитане е при тренировка да сте консумирали повече въглехидрати. Особено ако ви предстои обемна и тежка тренировка, трябва да планирате дори и храненията си преди тренировка, защото вашата цел е, когато отивате в залата, вие да можете да изпълните тежестите, които сте задали предварително, а за целта вие трябва да сте вкарали достатъчно храна в вашата система, да имате, да сте обдути, така да се каже, с гликоген. Така че храненето е изключително важен аспект преди самата тренировка. И бих ви съветвал да имате едно около час и половина-два, след като сте хапнали, време, разстояние от храненето до самата тренировка, защото не е особено готино да ходите в залата и все още да храносмивате храненето, особено ако хапването е било по-обилно. Ще отнеме малко повече време, за да го храносмелите. Така че хранене, първо, планирайте си храненията, опитайте се да хапнете достатъчно и се опитайте да оставите достатъчно време между храненето и тренировката. Следващото нещо е хидратацията, като аз предпочитам да слагам сол в водата, ако не съм сложил сол в храненето. Това е нещо, което помага на мен да имам по-добро напомпване, също така солта помага за това да имате по-добра електропроводимост, спомага за това да нямате крампи по време на самата тренировка, така че хидратацията е изключително важна. Друг позитив на това да приемате сол преди тренировка е това, че вашите мускули ще задържат повече вода, следователно техният обем може малко да се увеличи, което от своя страна ще спомогне чрез по-добри leverages, затова да вдигате малко по-високи тежести, защото колкото по-голяма е площта, колкото по-издут е мускулния корем, толкова по-оптимален е ъгъл на дърпане към сухожилието и съответно вашият клейк, лежанка, военна преса и така нататък ще се подобрят. Дори само факта, че малко ще бъдете по-издути благодарение на солта. Друг плюс, който виждам от солта е, че ще ви помогне за това да сте малко по-венясали, особено ако сте на по-нисък процент подкожни мазнини, със сигурност солта ще ви помогне за това да имате по-изпъкнали вени по време на тренировка. Следващото нещо е времето кратко преди самата тренировка, като някъде около половин час, около 45 минути преди самата тренировка, аз си приготвям кафето, като се опитвам да консумирам около 200 мг кофеин преди самата тренировка, като за справка това са около 15 грама кафе за тези от вас, които си правят кафето, понеже 1 грам смляно кафе има около 13,5 мг кофеин, следователно 15 грама смляно кафе, направения в еспресо машината, ще им докарат грубо около 200 мг кофеин. Разбира се, това е дозата, която съм усетил за мен, че е подходяща. За някой друг, може би по-малко кофеин ще бъде достатъчно, но общо взето е добра идея при тренировка да приемате кофеин. Кофеинът е стимулантната система, ще ви помогне за това да си подобрите постиженията и разбира се, ако сте добре хидратирани, много е вероятно да имате дори и още по-добро напомпване, но със сигурност ще ви подобри производителността. Друго нещо много важно, което правя преди самата тренировка е, че тогава вече наистина много силно визуализирам каква тежест ще вдигна. Точно и конкретно си представям какви дискове ще сложа, как ще изглежда това на гърба ми. И честно казвам, това е момента, в който изпитвам едно малко чувство на страх. Особено ако ми предстои да вдигна някаква по-голяма тежест, обществото гледам да няма пред очите ми неща, които да ме накарат да се размивам или цялостно да не съм в едно такова сериозно настроение. Това, което аз целя при тренировката е да бъда максимално сериозен, да бъда да флипна свича в един друг режим, да вляза в един тунел, за да може аз да се представя подобаващо по време на самата тренировка,
Общо взето, може да се каже, че по пътя към самата тренировка, може би дори ставам друг човек. Просто ставам доста по-сериозен, гледам много-много да не се разсмивам, визуализирам активно тежестите, които ще вдигам, особено ако ми предстои някаква по-сериозна тежест, може дори да слушам музика, въпреки че това не го правя от доста време. Като идеята тук е да съм концентриран преди самата тренировка и разбира се да съм концентриран вече по време на самата тренировка, за да може това чувство на страх да го владея. Защото всеки път, когато вие се опитвате да вдигате някаква по-голяма тежест или обзор навлизате в период, в който вдигате по-високи тежести, вие поемате някакъв риск. Ако вие отидете на тренировка неконцентрирани и също така, ако вие не желаете да вдигате тази тежест, вие няма да сте толкова склонни за това да полагате старанието, вашата техника да е изрядна. Също, ако при тренировка има хахо-хихи, размивате с ваши приятели или пък гледате някакви кученца, някакви комедийни, някакво комедийно съдържание, много е вероятно това да се пренесе и по време на самата тренировка и да не сте толкова концентрирани, да не сте толкова сериозни до момента, в който наистина това има значение и да се контузите. Разбира се, това са нещата, които аз правя, които аз гледам да правя. Това е моят предтренировъчен ритуал. Това са нещата, които правя около тренировката, може би в дните при някаква важна тренировка за мен, в дните, които имам тази дадена тренировка. Така че смятам, че идеите от това видео биха били полезни на вас. Това беше видеото от мен. Аз в своя страна ще ви оставя с тези две видеа тук, да не забравяйте да ударите 1, 2, 3, 4, 5, 6 палеца нагоре и да посетите нашия уебсайт, където ще можете да запишете безплатен час за съвместна работа с нас или да се присъедините към NoBS Trend, ако сте мъж или NoBS Woman, или пък ако изпускате штангите, които вдигате, ето отзади има и ние използвани. Кути магнезия в карбонат, те са използвани, има бяло по тях, защото те вече са помогнали на мен аз да не изпускам штангите тук. Ето вижте, да виж тук, тази штанга има доста от нашия NoBS Choke. Та, това беше видео от мен, оставям ви с тези две видеа или плейлисто ето тук.